И бяхме в стаечка, аз и Гонзо, и в средата на лагера го продадаха в френд, дойдоха, взеха го от стаята и останах сам в стая. Това е интересна случка между другото. За да не се получат нещата в Левски, съм си виновен аз. Бях в групата за Евро 2004. Плавен Марков ме викаше в контролите, бях в разширен списък. В много лош период на Черноморе, който бяха тогава Илия Павлов го бяха застреляли. И те първа се правеше нов отбор от нулата. Типично по-гръцки пазарлъци, пазарлъци и накрая една голяма нула. Мислех си, че знам много, но нищо не знаех. Какво да се доказвам аз на Спартак? Аз съм се доказал през тези две години, а да не говорим и като футболист. Спартак Пловдив е взел не малко пари от мен. Проблемите, които ги има в самите клубове, трябва да се решават от самите клубове. За мен това е истината. Няма как президента на футболния съюз да ти оправи школата. Дами и господа, здравейте, вие сте с подкаст Марица. Днес ще си говорим за футбол. Данаил Бачков ни е на гости. Дидо, здравей, добре дошъл. Добре, заварил, благодаря за поканата. За по-младите зрители само ще напомня, че в най-силните си години ти игра в Локомотив Плоди, в Левски и в Черно море. Липсва ли ти това ниво? Да кажем, че това е било високото ниво. Да, определено ми липса. Като гледам сегашното ниво, на футбол няма нищо общо. Има предвид чисто организационно, чисто емоционално. Сега станахме свидетели тук в последните дни и на Левски ЦСКА дербито. Нали, тази атмосфера, общо заето тя е неповторима. Бият се преди мача, по време на мача има шоу. Ами да ви кажа честно, липсва публиката, между другото, по стадионите. Пак се връщам назад, както му попита дали ми липсва. Най-много ми липсва това, че в момента се играе пред много малко публика. Повечето мачове. Аз съм играл в Локо Пловдив, даже в Б-група, като бяхме 6-7 хиляди души. Минимум. Сега толкова се събират на дербитата. В смисъл, говоря Локо Пловдив, който играе с по-силен отбор. Левски ЦСКА 30 хиляди души, тогава под 40 нямаше. Това най-много липсва и мисля, че това влияе на футболистите вътре, защото тръпката е съвсем различна, като стадионът е пълен. А чисто организационно, все пак ти беше в големи отбори, където имало някакви изградени структури, подготовки, лагери и така нататък. Ти от доста години си мина и през детско-юнорските школи и така направи име в трета дивизия, реално. Аз бях в едни от най-хубавите времена, говоря специално в Левски и в Черно море. То Черно море сега може би са пак един от най-добре организираните клубове. Локо Пловдив, повече съм играл в по-лошите времена, отколкото в хубавите. Те хубавите времена са по-малко от по-лошите. Много малко са наистина. Периода при Жоро Лев, който беше, който фанах една година, преди това беше страшна трагедия. Но не мога да направя база на сравнение, защото сега не знам горе-долу нивото, какво е на, като организация на клубовите, да, в първа дивизия, в първа лига. Дидо, съдба ли е? Всъщност, колко една пропусната дуспа може да повлияе на кариерата на един футболист? Ти въпроса го схващаш, ама да го разясня за зрителите. Пропусната дуспа в Купа УЕФА 2002 година, загуба от Штурмград с 8-7. Между другото, след това, когато напусна Левски, така имаше версия, че ти си освободен от Левски заради тази дуспа. Която не отговаря на истината. Добре, окей. Аз съм го разказвал и на много хора, защото всеки си мисли, че тази дуспа ми е повлияла някакси, затова нещо се е стигнало до раздялата ми с Левски, а то няма нищо общо. Първото, което е, че сега ще го разкажа и на хората, защото той не се знае, аз не го и разказвам, аз не съм толкова общителен. Аз се върнах точно тогава от контузия и тогавашният тренер Саволюб Муслин ми каза, ще вкарам в групата, защото да има 18 човека, това са изисквания от УЕФА, не може да сме 17. Той знаеше, че изобщо не може да разчита на мен, защото аз бях свалил конците 2-3 дена преди този матч. Бях опериран от херния, която се излезна, че не е толкова лека. И ме вкара в групата. Не само ме вкара в групата, а се наложи да влезна и да игра в продълженията 1-2 минути. Човекът тогава ми каза, влизаш, заставаш там и не мърдаш, знам, че нищо не можеш да направиш. Доколкото до дуспите, просто така се случи, че трябваше и аз да бия дуспа. Преди мен Мари Стоилов изпусна, вратаря му хвана.
Така се случи, че моята дуспа се оказа решаваща. И си спомня тогава думите на Наско Сираков, събликаването като влезна, каза: Евала, мъжко момче си. Изобщо не ми е повлияло това нещо, наистина. Нормално да ми е тежко било. Който не е бил дуспа, да. Той не е изпускал. До тогава нямах изпусната дуспа, между другото. Аз с Локо Пловдив бих дуспи, Спартак Пловдив съм бил дуспи. Но не беше това, не ми повлия това нещо. Други фактори имаше. Аз бях единствения футболист в Левски, който бях без менеджер. Това е нещо, което сам, всичко, което си постигнал, съм си го постигнал, си го постигнах абсолютно сам. Това хората не го знаят. Всички футболисти в Левски, не само в Левски, в повечето отбори, където съм играл, всеки си има менеджер, който защитаваше неговите интереси. Аз си бях абсолютно сам. Не, ти отиди в Левски в един период, в който наистина направи много силни мачове. Ти даже имаше и тук... Аз бях и национал, действащ национал в Локо Пловдив, да. Но пак го казвам, в такъв голям клуб, какъвто наистина е Левски, нямаш ли гръб, трудно можеш да постигнеш нещо. И в момента, в който така Гонзо беше тогава футболист в Левски, аз ще разкажа една интересна случка и с него, аз имах някакъв гръб. В смисъл такъв, че той беше тогава уникален лидер в, точно в този отбор. Това ти е чисто пловдивската връзка. Пловдивската връзка, ние се познаваме, няма кри от деца, казарма, фармец Пловдив, заедно сме служили. И отидахме на лагер в Линдебрун. Муслин обичаше да прави такива лагери по 30 дена, много дълги. Линдебрун, това е базата на австрийски национален отбор. И бяхме в стаечка. Стаечка аз и Гонзо и в средата на лагера го продадаха в Френдли Доха, взеха го от стаята и останах сам в стая. Това е интересна случка между другото. Това е истина. Да. Така че оттам малко аз, нали, усещах, че така имам гръб, ако нещо стане, имам някаква опора, да, там. Но въпреки всичко, за да не се получи нещата в Левски, съм си виновен аз. Така че смисълът такъв, че искаше са малко повече от мен. Знам, че пропусна голяма възможност, но много ми повляха. Аз получих и още една лоша контузия, Ахилес. Аз бях в групата за Евро 2004. Плавен Марков ме викаше в контролите. Бях в разширен списък. Това не знам дали го знаят хората. И Плавен Марков много ме хареса като футболист. Аз съм имал разговори с него. Той може да го потвърди, човека. Той ми каза: Кишишев и ти, това сте на този пост. Тинката замина, ти не успя. Да, защото трябваше да се възстановявам от контузия, която беше много лоша. Ахилеса е сериозна контузия. Да, да разбирам, че всъщност ти си бил така на ръба да влезеш в възможно най-високото ниво, тъй като ти имаш индивидуални награди. Футболист на Пловдив стана преди да заминеш за Левски, Левски национален отбор. Най-добър защитник им, да, това вече година, с... което е... Пак бях футболист на Локо Пловдив. Да. Което не е малко. А, не, определено, на уния години при една конкуренция беше много даже. Страшна конкуренция. Страшна конкуренция. На всеки един пост имаш, аз в Левски съм се борил с футболисти, които след това играха в чужбина и направиха добри кариери. Да, да, то като се върнем към уния години, нали, точно конкуренцията до някъде помагаше и за нивото на футбол и националния отбор и така нататък. Добре, за Черно море няколко думи, тъй като Черно море винаги са били един така стабилен отбор. И игрово, и организационно, да, както каза. Еми, аз отидах пак в много труден момент, пак ще го кажа. Аз имах 4 годишен договор с Левски. Де факто играх година и нещо. И се виждаше, че нещата няма да се получат. И тогава треньор на Черно море беше Вили Вуцов. В много лош период на Черно море, който бяха тогава Илия Павлов го бяха застрелили. И те първа се правеше нов отбор от нулата. Вили Вуцов го има това обединително качество. Направи много, наистина много добър отбор, като капитан отбора беше Илиян Илиев. Пак интересно е, че аз играх 2 години в Черно море. Първата година играх с Илиян Илиев. Втората година ми стана треньор. Това му е дебюта като треньор в Черно море. Дебюта му като треньор изцяло, старши треньор. А той можеше да играе поне още 2-3 години. Беше най-силният футболист на Черно море тогава. И след това дойдоха тимаджиите. Поеха отбора. Наистина, две от най-хубавите ми години като футболист. Спита голямо удоволствие. Тогава Левски ЦСКА до точка трудно се добираха там, но ние бяхме много качествен отбор. Наистина много качествен отбор.
Дидо, след това имаш още едно завръщане на Лута. Няколко думи за този период и след това игра в още два отбора, но на време ли служи край на кариерата си? Много пъти съм се замислял. След Черно море те им предложих още 2-годишен договор, но тогава детето ми, който сега на 22 години е жив и здрав, беше малък. И много ми идваше далечно разстоянието и бях преценил да се прибера, да мога да го виждам по-често. Това беше причината, за да не си продължа договора. И се прибрах в Пловдив. На Спартак. Спартак Пловдив, като тогавашният тренер Тенчо Тенев му потърси. Аз, когато става въпрос за Спартак Пловдив и Локо Пловдив, аз никога не се пазара. Веднага тогава имаше да Югоизточна, как бяха две Б групи, да. Източна и Западна Б група. Видох, отбора беше добър, стана още по-добър, на косъм бяхме да влезем и в по-горна група. И дойде предложението от Локо Пловдив, пак казах изобщо Бог да го прости Батайко Аян Садуков. Каза ми, твоето място не е във втора лига, ще помогнеш при нас. Върнах се в Локо Пловдив. Моето представяне беше така горе-долу на приливи и отливи, но като цяло добро представяне, така да го кажем. Опитах да излезнам в чужбина, в Гръция, Пансерайкос, много ми иска тогава, но типично по-гръцки пазарлъци, накрая една голяма нула. Дойде предложение, което от Родопа Смолян, тогава бяха в Б група, един много, много силен отбор с много добри футболисти. Треньор беше Воин Войнов. Приех също. Там играх 2 години в Б група и след това една им помогнах в В група, като ходих само за мачовете, защото те тогава имаха финансови проблеми. Също две много хубави години. Наистина видях човешко отношение, хора, които уважават футболистите си. Ама не, тя явно темата Родопа и отношението ще засегне малко по-късно. Да. Слагаш край на кариерата си и 7 години в детско-юнската школа. Мен това ми направи много силно впечатление. Така. Това са малко хората, дето го правят. Обяснявам го веднага. Аз след това имам един период след Родопа Смолян. Спорти Своги влезнаха в А-група. И играх една година в А-група. Единствената на Спорти Своги. И в същото време вече завърших УЕФА Б лиценз, тогава в смисъл не най-ниския, но второто отново нагоре. В същото време ми предложиха да работя в миньор Перник. Аз тогава живеех там в Перник, бившата ми съпруга от там. И аз си спомням, че седнахме на една маса и определяха кой каква възраст да води. И ми направи впечатление, че всички колеги искаха да водят големи възрасти, 19-17. Аз де-факто бях най-голямото име там между тях. Аз казах, дайте ми подготвителна група. Това бяха деца на 6-7 години, които те първо почваха. И всички ме гледаха много странно. Но аз имам един принцип, който и си го спазвам и като тренер, между другото. Не обичам да прескачам етапи. Това може би и други тренери са го казвали, но наистина е така. Мислих си, че знам много, но нищо не знаех. Като фанах децата, 5-6 години и повече, 7 с тях, те ме научиха на страшно много, но и като тренер се усъвършенстваш. Ма ти водиш един набор. Нали? Един набор 2001-2002, те така бяха, си ги водих. Ти си ги до младша старша си ги закарал някъде? До младша възраст ги водих. Между другото, от тези деца, някои заиграха и професионален футбол, някои можеха да се развият по-добре, но там вече проблема е друг, че ги дърпат софийските отбори и приключват. В интересницата приключват. И дойде предложението, може би са видяли работата ми в детско-юношеската школа, и дойде предложението да бъда старши треньор на първи отбор на миньор Перник. Да. Да, и всъщност тези години, доколко ти повляха, казваш, усъвършенствах се, научих се в детската школа, но след това ти беше в миньор, Белас и Лиски Карлово беше старши треньор. Да. Така, значи в миньор Перник, в първи отбор. Извинявай, бутам те да видя кога ще кажеш, че искаш да бъдеш треньор във Висшата лига, но едно по едно. Значи, ето аз преди това пак го обясних, че аз между другото имах много рано
След миньор Перник имах предложение в професионалния футбол, но аз се чувствах, че не съм готов. Искам да се извърва тази стълбица, която наистина трябва да се извърви, да се види, защото във всеки един клуб се сблъскаш най-различни проблеми. Ето сега, примерно, само ще се отклоня от темата. Сегашният ми е клуб Родопа Смолян. Трябва да ви кажа, че малко отбор има такива хубави условия за футбол, особено за млади футболисти, които искат да се развиват. База, локацията е много добра, говоря за млад футболист. Предлагат се добри условия за развитие на млади футболисти и само отказ, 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 отказ. Значи тях не ги вълнува футбола. Покрай футбола и другите неща гледат първо дали е уредено и чак след това е футбол, което е грешка. Нали? Това е уредено, кое види до нощния живот? Уредено, за това говоря, точно за това говоря, защото ви казвам, аз съм търсил момчета от Пловдив, които те първа от старша възраст излизат, предлагам им елате. Далеч ни идва, абе това, абе това, ама викам, вие тук ще се спите, има си, предлагат хората условия за футбол, за база, няма какво да го говоря, това пък е не. Добре, беше обърнах хронологията на разговора. Доколко третата дивизия, в която ти в момента работиш, си върши истинската работа. Нали? Тя е създадена да играят млади футболисти, които да се развиват, да попълват професионалния футбол. Наистина ли работи така или да, на моменти разчитате и повече на аматьори, на... не на аматьори, извинявай, на ветерани? Хубаво, че ги има ветераните. Ама какво се лъжиме? Сега не изключвам ги отборите, вторите отбори на Локо, на Ботев, които това си има политиката. Там си играят за, наистина за развитие. Обиграват се децата. Обиграват се децата, докато в другите клубове, говоря специално сега в този клуб, който съм аз, който много уважавам, то е хубаво, че се обиграват млади футболисти. Аз наистина ги обигравам, но там нямаше такова качество. Отделно от това, това е областен град, който не може да си позволи да обиграва само млади футболисти, а да е долу да се бори за оставане в групата. Сливен направиха тази грешка. Първият сезон бяха с 4 точки. Изцяло млад състав. Те още са отзад на Фенера. Още обаче сега загубиха единствено от Спартак, от водещите отбори, другите отбори побеждават, но се подселиха с 5-6 опитни футболисти. Значи трябва да има някакъв баланс. И другата грешка, която се прави в момента, гледам, че казват млади футболисти, млади футболисти, това е тенденция, да, обаче млад, но качествен. Но качествен. Това е голямата разлика. Не може треньора да иска повече от млади футболист да го направи. Няма как да стане това нещо, аз го обяснявам и където съм бил, защото аз в Спартак съм наложил млади футболисти, Жоро Лазаров, Васко Стойчев, няма значение това. Но те показват, че искат да се развиват, че това е единствената цел. Докато на повечето места млади, колкото да спазиме правилото, защото има едно правило 3 под 23 или беше нещо такова. Давайте само да почнат, да може да се спази правилото, ни гледат да ги развиват. А отделно, аз съм ги питал повечето, какво ще правите футбола, цел ли ви изобщо в живота? Сега като завърши училище, ще хода да работя, така. Значи... Той този момент с финансите го има. Дидо, от друга страна, доколко е добро нивото на футбола в тези дивизии, защото извинявай, но общо взето хората казват, това е селската група. Не. Категорично не е така. Аз смея да твърда, че между другото аз нали, бях тренер в Югозападната В група. Сериозни отбори имаш и там. Сериозни отбори има и в тази група. С изключение тук на 2-3 отбора в тази група, другите са добре организирани, което да си говорим, са добре организирани отбори. Нали, тя не е професионална, работещи. 50% от футболистите в почти във всеки един отбор са работещи. Но като цяло не категорично не е селска група. Играят се много добри мачове на много добро ниво. Не всеки матч, то е ясно. Той е в първа лига, да не казвам, пък втора лига гледах в два водещи отбора. Спрях ги на петата минута, изобщо това няма какво да го коментирам. Не е толкова лошо нивото. Добре, да се върнем на темата за твоето израстване в тренерската професия. Няма как да не ти задам въпроса за Спартак. Ти беше освободен след 10 победи от 10 мача, 6 от 6 в първенството и другите в купата, с някаква феноменална разлика беше, да ни объркам, 38 на 1, видях я. 38 на 1.
как ти подейства чисто емоционално тази раздяла и в този момент, за кой път се замисли, аджеба, какво означава тренерската професия в футбола? Зле ми подейства. Сега няма какво да си крива душата. Много болезно го приех това нещо. Ще ви кажа веднага защо. Спартак, като ми потърсиха, отбора беше изпаднал в страхотна криза. Говорят, първият отбор беше изпаднал в селската група. Обстановката не беше благоприятна за нито един треньор. Аз знам, че преди аз да дойда в Спартак, хората там в Търковото са потърсили други треньори, които категорично са отказали и нормално. Не всеки би сложил главата в турбата, как се сложих аз. Аз се разбрах. И ти имаш сантимент към Спартак, затова се сложи. Това е основното. Това е основното, защото като ми потърсиха, хората са още там в клуба, може да потвърдат, разбрах ми се за 5 минути. За 5 минути. Знаех какво ми очаква, знаех, че ще ми е много трудно, защото съм някакво име в пловдивския футбол и че при провал всичко приключва като треньор, трябваше да почне да градя всичко отново. И знам какво ми е коствало през тези 2 години, колко нерви, колко труд. Това го оставам на страна, но основното беше, че приех, че наистина аз обичам този клуб. И продължавам да го обичам, въпреки че от тук от там чувам, защото аз направих тук, не знам дали знаеш, направих равен с Родопа, с Смолян, направих равен на Спартак и те си мислят, че аз съм тръгнал да се доказвам. Ма какво да се доказвам аз на Спартак? Аз съм се доказвал през тези 2 години, а да не говорим и като футболист, Спартак Пловдив е взел не малко пари от мене. Ама изобщо не съм малко. Няма какво да се доказвам. Аз съм такъв, че си работя на 100%, аз съм пълен професионалист, си работя на 100% в клуба, в който ми е гласувал доверие. И много, много ще се радвам Спартак да се върне в професионалния футбол. Втората част от въпроса беше до това как приемаш професията треньор. Професията треньор е неблагодарна. Неблагодарна. То още няма такава професия, доколкото знам. Работа са по това нещо да се направят. Треньорите са незащитени. Особено пък за аматьорски футбол, пък да ни говориме. Там няма такива професионални договори, които да имаш някакво обезщетение, някакви такива работи. Много е трудно наистина. Защото може да дойде, моят случай е показателен. Ако когато не върви един отбор, то е ясно, че всеки се оглежда в треньора, но когато върви един отбор? И то много добре. Не, то тук се засяга въпроса, че реално проблема не е само на основа нормативна база, а по-скоро и на чисто човешки и етични отношения. Да. Аз имам една много голяма слабост. Много се доверявам. И всеки път викам, абе, няма да е така, но всеки път допускам една и съща грешка. Доверявам се страшно много, защото винаги съм смятал, че хората срещу мене, които застават и които говориме, са искрени и коректни, ще са коректни към мен, а то не излезна така. Не говорим за финансовата част. Финансовата част, всичко точно, всичко коректно беше. Говорим и за другите неща, защото аз бях търсен, бях тренер Спартак. Първата година в В група, вече като влезах и в трета лига, аз бях търсен от отбор от втора лига. По средата на сезона. Знаят много добре, информирах ги ръководството. И ти отказа оферта, за да бъда тук, защото съм се хванал с тази задача, гарантираше ми се, че аз съм човека. Този отбор наистина съм го изградил аз. Казвам аз, макар че Стоичов казва, никога не казва и аз, но наистина много футболисти, финансовата част не я коментирам. Хората, където дават парите, без тези пари, то не може да има отбор. Но повечето футболисти дойдоха тук заради мене. Може би не знаят хората горе от ръководството, че финансовите условия добре, обаче футболистите преди това звънат на мен. И аз им бях като някакъв гарант и повярваха в мен. Повярваха в мен и затова и дойдоха в Спартак, но пак казвам, въпреки че пак чувам от тук, от там, че аз искам Спартак да влезе. Говоря, че съм злобел също Спартак. Аз съм последният човек. Това изобщо не ще да го коментирам. Това такива глупости говорят го хора, които изобщо не ме познават като човек.
Добре, остави. Кажи ми, смяташ ли, че по същия добър начин се справяше с Родопа Смолян, тъй като в момента сте в златната среда? Не смея да твърда даже, че получи добре се справяме. В смисъл, на Родопа му отива да е в първата петица, но там в момента опитваме се това нещо да направим, да играят само местни. Те са 99% местни. Те има ли толкова местни видове? Това е, че няма и се допълва от школата, която излиза тук, там е някой футболист, но местни говоря от региона. Смолян там, защото има 3-4 много добри качествени футболисти, опитни. И всичко се гради около тях. И се справяме, наистина много добре се справяме. Преди малко спомена, че там в началото на кариерата си направил лиценз Б. Докъде докара с лицензите и по принцип, доколко в България треньорите наистина се опитват да се образоват, да се учат, да се развиват и доколко това нещо е важно, тъй като нормативната база го изисква, ама то по някой път нямаш лиценз, пък знаеш какво правиш и обратното имаш лиценз, ама си халхабер. А лиценз имам, изкарах А лиценз, наистина има... Аз много преди много давно изкарах Б лиценз, 2012-та, сега изкарах скоро А лиценз, трябва да ви кажа, че съм очарован, просто такива нови неща са вкарани. Не беше изобщо лесно, много трудно, защото всеки вика, отидеш там, записваш се, дават лиценз, не дават така лицензите, вече. Ме тя клюката е друга вече, е печатница за пари, отиваш, плащаш таксата и взимаш китапа. Таксите не са малки и не ти е гарантиран китапа, че го вземеш. Не ти е гарантирано, защото... Не, казвам го, защото аз го изкарах сега миналата година, ноември, октомври ли беше ноември. Минахме през доста труден период, доста тежко беше. Отнени много време, цяла година, почти нямахме свободно време. Не ни оставаха свободно време. Отделно от това, много нови материали. Беше много полезен, а доколкото един треньор иска да се усъвършенства, може да го направи, ако има желание, както казах и за моите футболисти. Ако има желание да стане футболист, той ще си развива допълнително, плюс тренировките. Добре, до някъде обсъдихме нивото на футболистите, младите играчи, тези, които юношките, които събираш, нали, за да от трета лига да пробият във втора, във първа. За треньорите коментирахме. Я ми кажи във вашето ниво, във вашата лига, нали, ниво на футбола, какво е нивото на съдиите? Защото обикновено във вашата група стават най-големите панаири. Еми, аз откакто съм тренер, особено тук в тази група, югоизточната съм, не съм бил свидетел на панаири големи. Има си го, някъде си го има домакинското, съдиите се дават домакинското, след това компенсират. Не съм видял чак такива селски истории. Наистина, казвам го с ръка на сърцето, даже, особено пък горе при нас в Смолян сега в момента, това е най-спокойното, всеки идва и вика, това е най-спокойното място за съдиите, то наистина толкова спокойно. Идват наистина много хора да гледат, но няма го това нещо вече, аз така ги възпитавам и моите футболисти, няма никакъв смисъл от това нещо. Ако си един съдя иска да помогне, ще помогне. Или да ти навредиш, навреди, но наистина не съм бил свидетел на селски истории. Това го гарантирам. Добре. И накрая няколко думи каза, че си приятел с Гонзо от дете, в една стая сте живеели. Коментирана тема е. Все пак оглави Футболния съюз. Голяма част от хората му няма доверие, но все пак има хора, които смятат, че като опит, като характер, общо взето ще се справи с тази задача. Еми, аз мога да коментирам човешките му качества. Добре, с няколко думи човешките му качества, пък аз ще развия темата. Ами това е човек, който назад няма да даде. Думата не е цепена две, поне това, което аз знам. Мъжко момче и мисля, че няма да му е изобщо лесно. В този ред не мисли, доколко реално ръководството на Футболния съюз и структурата е определяща за нивото на българския футбол, след като в клубовете ставаме свидетели на безпаричие, на, как да кажа, на отношение, което не е възможно най-професионалното към школите и така нататък. Това са въпроси, които...
Не, ти се сблъскваш в ежедневието си с тези неща. Имаш и школа, имаш ръководство, търсиш млади футболисти от региона. Нали? Това са едни, как да кажа, локални проблеми, които ако се решат, дали Гонзо е президент на футболния съюз, в рода по Смолен няма и да разберете даже. Точно така. Това е така. Но проблемите, които ги има в самите клубове, трябва да се решават от самите клубове. За мен да. Това е истината. Няма как президента на футболния съюз да ти оправи школата. Няма как там, защото аз знам, аз съм много против, смисъл против. Имал съм така полемика за хора, които не са играли никога в футбол, ама никога да изкарват лицензии, трябва малко от малко да си в тази материя да си бил. Това също трябва да, си, да има някакво условие, за да вземеш този лиценз. Да. Все едно аз сега да запиша ядрена физика. Или ядрена физика, или треньор. Или, говоря от моята част, да. Треньор по бокс, аз никога не съм си боксирал, но на книга да го знам. Да. Това нещо, базите, материалната база, изобщо не е добра в почти в, да не кажа 90% от отборите. Говоря за трета лига. Да. Говоря за трета лига. Така че, това как да го оправи президент на футболния съюз? Добре, и накрая с няколко думи, къде виждаш Родопа Смолен в края на сезона? Мен ми се иска да сме между 6-то и 8-то място, напълно постижимо е. Основното е да тези млади футболисти, които им давам шанс, да си използват шанса и от лятото да знам, че имам 4-5 човека, млади футболисти, на които мога да разчитам евентуално. Ако останеш в Родопа Смолен. Обаче има едно ако, защото има интерес към мен. Дано да е на следващото ниво. Дидо, мерси много. Благодаря и аз. Успех. Много.